Здравейте! Цветелина Панчева е опитен специалист в сферата на човешките ресурси, а работата си с подбора на печелившите качества сред работещите и успешните тактики за добро представяне пред работодателите развива повече от 10 години. Във времена на социална изолация и икономически колапс предприема едно по-необичайно дарение и помага с това, в което е най-добра – съвети и практики към бързото намиране на нова работа. Мислейки как аз мога да допринеса към обществото, каква социална отговорност мога да поема и каква стойност мога да дам на хората, всъщност се роди и тази идея, а именно да дам безплатни консултации на хората, които имат нужда в момента да подготвят своето CV, да се опитат да се преквалифицират и да потърсят начин да се представят по-добре като цяло пред бъдещи работодатели. За целта създава собствена Фейсбук страница "Търся работа", където всеки ден споделя своите съвети към бъдещите служители. От подбора на обяви, за които да кандидатстваме, до собственото си представяне. Оставайки без работа, имаме шанса да помислим в какво сме добри, да рестартирате вашия софтуер и да получите по-добрата версия. Истината е, че за някои хора в момента ще бъде в пъти по-лесно да намерят нова работа. За целта обаче трябва да следваме някои правила, най-важното от които е индивидуалният подход към отделната фирма, за която кандидатстваме. Не може да използвате едно и също CV за всички видове обяви. Вие имате букет и набор голям от умения, които сте придобили през годините. Възползвайте се от тях. Изберете тези да напишете и да представите, които са релевантни, които отговарят на изискванията. Така ще имате наистина доста по-голям шанс пред всички останали. Второ правило – разберете точно какво се иска от вас и кратко, но конкретно. Опишете на кои от изискванията може да отговорите. Ние търсим хора, които да бъдат завладяни от това нещо. Хора, които да искат да го правят. И някои ще кажат: ама аз не искам да говоря по телефона цял живот. Да, но има хора, за които това е удоволствие. Има хора, които са супер добри в това нещо и те го презентират по най-добрия начин. Не на последно място, за да презентирате себе си по най-добрия начин, заявете категорично, че работата, за която кандидатствате, е точно тази, която искате да работите и че точно тези работодатели търсите. Тогава ще се окаже, че те от своя страна отдавна търсят точно вас.